само вода в този съд. Това е клетката, която е монтирана тук, и с това устройство, което по електрически начин разгражда водата и допълнително влиза в където се прави сместа, горивната смес. По този начин 20-30% пада разхода. Примерно ако гори 10 колата, почва да гори 7 на 100 км. Няма толкова вредни емисии. Може да се монтира на всякакви коли, но по-стар модел, с които са с карбуратор. Новите, които са с електроника там и с чипове, просто не дават тази желана икономия. Свалям този двигател, който е с вътрешно горене, ДВГ. Слагам електрическия двигател, слагам му едни батерии и става електромобил. 12 волта се върти в момента, ама трябва 80. Това е за най-добро изобретение, това е за участие в Трети Трабант Фест.